Уважаеми господин Председател, дами и господа народни представители! Споделеното от мотивите на президента съгласие с основна насока към промени в Закона за Министерството на вътрешните работи за извършване на реформи, целящи подобряване на ефективността в дейността на Министерството, не се споделя от мен. Не съм съгласен с мотивите на президента, че тези реформи ще доведат до по-ефективна дейност на Министерството на вътрешните работи. Но по отношение на констатацията и мотивите за ново гласуване на промените в Закона за МВР, за създадената правна възможност на новата глава, дирекция Жандармерия, специални операции и борба с тероризма, да охранява лица на висши държавни длъжности, представители на друга държава, ръководители на международни организации и институции. Води до размисли по отношение на начина, по който се предлагат промени в закона. Ясна е констатацията, че предложените промени не са съобразени с член 20 от Закона за Национална служба охрана, в който ясно, императивно има лица, които са задължени да им бъде осигурена охрана, която е от Национална служба охрана. С възможността по тяхно желание да бъде преразгледано охраняването от Национална служба охрана да бъде прехвърлено към новосъздадената дирекция или към Министерството на вътрешните работи, според законодателството и противоречието с Закона за НСО, не може да бъде осъществено. Големият въпрос е за взаимодействието между отделните звена, между отделните служби в сигурността. Наясно сме, че Национална служба охрана с цел съкращаване на средства много често търси взаимодействието на Министерството на вътрешните работи, особено при посещения на охраняваните лица на територията на страната. Предполагам, че това са и мотивите, тъй като се използва ресурс в Министерството на вътрешните работи. В някаква степен това предложение за дублиране на дейността, възможността, охранявани лица да бъдат поети от Министерството на вътрешните работи е свързано и с огромната част от дейността, която се поема от Министерството на вътрешните работи. Само че, уважаеми колеги вносители, 2015 година беше приет Закон за Национална служба охрана. Бяха приети и другите закони в сектор сигурност. Предложени от Цветан Цветанов. Всички вие го подкрепихте. Не виждам Цветан Цветанов в зала. Не е народен. Какво значи това? Вие не сте съгласни с предложенията, които правеше Цветан Цветанов. И искате да ги коригирате. Само че, нека да си припомним призива, който имахме ние от БСП още 2015 година. Това е много сериозен въпрос. Сериозен въпрос за функциониране на системата за сигурност. И този дебат съм призовавал нееднократно да бъде проведен. Да бъде проведен с експерти, да бъде разяснено на обществото какво се цели и детайлизирането на работата вече да е в ръцете на професионалисти. И ако смятате, че по този начин, правейки сега промяна, поредната промяна, между другото, в Закона за Министерството на вътрешните работи, няма да ви се наложи да правите още една промяна, даже и до края на мандата, който е след 8-9 месеца, то аз мисля, че се лъжите. Този дебат е необходим. Как работят отделните звена? По какъв начин си взаимодействат? Ако има проблем по отношение на охраняваните лица и той е констатиран и не може да бъде сведен до знанието на обществото, това е причината за промените в Закона за МВР, то аз ви призовавам тези проблеми да бъдат изследвани детайлно, да бъде установена и практиката в различни други страни
и да стигнем до консенсус. Политически консенсус. Но да знае системата за сигурност, служителите в системата за сигурност, че имат стабилно законодателство, с което се съобразяват и знаят по какъв начин ще взаимодействат отделните звена. Именно промените в законите водят до тази нестабилност, несигурност. И по отношение на служителите, и по отношение на изпълнение на поставените задачи. Припомням ви, че има практика в отделни страни, водещи в сигурността страни, да няма отделно звено, което да е наподобяващо Национална служба охрана. Тази дейност се осъществява от Министерството на вътрешните работи. Но вие го правите като половин крачка. И оставате в момента и двете звена. И звеното в Министерството на вътрешните работи и Национална служба охрана на един крак. Единият крак е във въздуха. Този дебат е необходим. Но пак ви казвам, това, което предлагате, е несвършена работа. Наполовина свършена работа е несвършена работа. И затова и президента много детайлно е разписал своите мотиви. Недоглеждане е несъобразяването с член 20. Ако има недоверие по отношение на работата на Национална служба охрана, това е друг въпрос. Това е съвсем отделен въпрос. И не свързвам случая с снимките, с нощно шкафче и с спалня, които излезнаха с предложенията за промени в този закон, защото тези предложения са много преди това. Но нека да отворим и този дебат. Защото една служба, която до този момент безукорно е изпълнявана задълженията си, сме наясно, че има тежко петно, което трябва да бъде изчистено. Вие гарантирате ли, че няма да има подобни случаи за дискредитиране на това звено, което тепърва ще бъде създадено? И доколко е изследван опита в, пак казвам, чужди водещи страни в сигурността и борбата с тероризма, когато се структурира такова звено? И по какъв начин ще бъде финансирано или осигурен бюджета? Има ли прогноза? Кои ще бъдат охраняваните лица, кои ще бъдат охраняваните институции? Ако става въпрос за охрана на Народно събрание, за охрана на други държавни институции, то вероятно МВР би се справило на същото ниво, както и Национална служба охрана. Но когато става въпрос за охрана на длъжностни лица, особено когато говорим за тези, които задължително имат охрана, президент, вице-президент, председател на Народно събрание и министър-председател, там спецификата е много, много различна. И ако се говори за обслужване на тези лица пълно от А до Я, то тези промени в закона са недостатъчни. Благодаря ви.